генерално ще се повторя, може би за втори, за трети път, нивото на баскетбола, качеството на баскетбола е все още далече от това, което ни се иска на всички. Това е за всички отбори. Не мога да покажа да, нито един отбор с изключение, може би, на Балкан, който така да се е доближил до възможностите. Всички останали отбори имат много по-голям потенциал в играта си. И тогава аз казах, това нещо дано да стане с времето. Аз се надявам, че само това да е проблема, дано да не е някакъв друг. Специално в мачовете Левски победи трудно Ямбол. Ямбол малко по-добре от предишните мачове, но Левски са да вече от истината. Снощи го показаха пак в този мач. Не съм го гледал в Белград, ама от 17 точки са им направили обрат. Очевидно имат проблеми. Лукол са били трудно в Варна. Не, и те далече от това, което се очаква. И другите мачове няма кой знае какво да коментира, но основното е, че самите играчи, проблема според мен е в самите играчи, не толкова в треньорите. И в треньорите да намерят начин тия играчи да се изисква повече. Ето един Левски, с изключение на Харпър, останалите са далече от това, което могат. И това не може всичко да се търси причината в треньора, примерно. Това са професионалисти, които взимат добри пари, поставени в добри условия. И всеки трябва да се замисли за нивото на играта си. Много грешки, лош процент на стрелба, лоши решения и тия неща трябва по най-бързия начин да се оправят. Представям си с какъв ентусиазъм ямболската публика ще чака този матч. И аз очаквам оспорвана интересна среща. Ямбол ще бъдат амбицирани, мотивирани до безкрай и от друга страна ще играят без напрежение. Най-лесно се играе срещу Лукойл. Това е доказано, особено в къщи. Въпреки всичко, смятам, че Лукойл ще победи, но трудно. Това е така. Ми се струва, че се случи в матча. Проблемите му продължават. Разбрах, че отново няма да играят и Павел Маринов, и Юлиан Радионов, най-вероятно и Цветкович. Двете нови попълнения. Не е пълно тото да прогнозираш как ще играят. Първия матч играха добре, но това често се случва в първи матч. Сега ще трябва да минат най-малко 3-4 кръга, за да може да оценим каква е тяхната стойност. И това е, което мога да кажа за този матч. Очаквам успорвана, хубава игра, подобрение на играта на Ямбол, но трудно мога да си представя нещо повече. Тук има и спортна, и психологическа интрига. В двата отбора са концентрирани най-голям брой млади таланти, български таланти, което е много хубаво, които в последните години играеха и заедно в националните ни юношески гарнитури, там бяха конкуренция помежду си, и в отборите в юношеските и там имат противодействие. Утре ще бъде на ниво мъжки отбори. И това винаги носи така заряд. Има момчета, които са по някакъв начин освободени от Варна, ще бъдат страшно амбицирани, Атанас Пенев, Владимир Маринов. Така че това ще е интересно. За сетен път загадката в срещата е доколко Варна ще се справят, поне да лимитират Лодърдел. И аз смятам, че ако те успеят до някъде да лимитират неговите изяви и направят добър процент стрелба от разстояние, защото другото ще го направят. Те ще играят защита, ще бягат на контратака, но ако имат късмета и шанса, ако са спокойни да направят добър процент от стрелба, могат да спечелят този матч. Абсолютно може да се очаква това нещо. Понеже трябва да правя прогноза, залагам малко за Черноморец обаче. Казах вече, Балкан до този момент най-близко до възможностите си, със самочувствие от резултатите, от победите, собствената публика и всичките тия неща, които са голямо предимство за тях. Обаче ще срещнат един Левски, който в момента е разочарован.
А най-трудно се играе срещу силни отбори, които са загубили. Там мобилизацията ще е голяма, те втора грешка поред няма да си позволят и смятам, че ще победят, но трябва да очакваме страхотно дерби тук. Е, тук не виждам интрига в тази среща. Ако не беше тази загуба вчера на Рилски спортист, можех да очаквам някакво подценяване, някакво отпускане, сега това е изключено. Мобилизиран Рилски спортист срещу състоянието на Плевен, това означава победа и то убедително, независимо, че Рилски спортисти имат много проблеми и селекционни в играта си, но очаквам убедителна победа на Рилски. Първо, отборите, които играят международни клубни турнири, независимо Балканска лига, Еврокъп, Еврочалендж, са в друг ритъм на тренировачен процес и на възстановяване от останалите отбори. Този момент се отразява. Реално някакъв тренировачен процес трудно се прави, защото ти си след матч почивка, преди матч по-лека тренировка, повече тактика, по-малко натварване. И това е едното, което е ясно. Умората, особено психическата, е много повече. Не толкова физическата, но психическа. Има пътуване, има напрежение, има негативизъм, когато загубиш или не играеш добре. Значи трябва да е наясно на всички, че се отразява. Генерално обаче, един отбор израства много повече в такива срещи. И тези отбори, които играят в тия евротурнири, очаквам да дръпнат в момента, в който спрат. До тогава може да имат колебания и неочаквани загуби и слаби игри, но в един момент пролета понякога, колкото по-късно, толкова по-добре, като спрат, ще се освежат и той опит, който са имали, неминуемо ще ги дръпне нагоре. Да не говорим какъв опит е това за клубовете като организация, за треньорите и за младите играчи. Така че Балканската лига не е кой знае какво ниво, но във всеки случай е нещо различно от това да играеш само с едни и същи отбори.